Преди няколко дни стопаните на горски парк Амзово, сдружение Fun in the Mountain, идват до тук и заварват къщичката разбита и опустошена. Това не е първият вандалски акт на територията на Амзово. По принцип всеки сезон ни изненадват в началото на сезона. Даже вече спряхме да се изненадваме, очакваме какво ли не, но този път наистина е брутално. Изпочупени са прозорците, много интересно отвътре, но това ни е малкия проблем, така да се каже, те ще се сменят. Най-големия проблем е, че са намерили блажна боя и цялата дървения от вътрешната страна, всичко е нацапано с блажната боя. Полиция и криминалисти вече работят за разкриването на извършителите. Предполага се, че са непълнолетни. Наистина ми е страшно да си помисля, че това е направено наистина от деца от нашия град. Трябва родителите да се замислят на какво учат децата си, поне да ги учат да уважават чуждия труд. Парка е отворен, това не е тайна за никой. Следи от влизане и палене на огън видя и екипът ни днес. А съвсем наблизо е изградено барбекю, по което също има посегателства. Нямам думи, нямам. Просто наистина почваме вече да се отчаиваме. Преди 4 години паркът пострада сериозно от ураганен вятър в района. Тогава нямаше на кой да се сърдиме, защото нали, ние сме сред природата и може да очакваш всичко от природата. Беше тежко, но успяхме да се съвземем, оправихме си. Главно беше проблема с въжената градина, оправихме си я, работихме си след това, но това вече е тежкото и тук наистина боли доста повече. Сега стопаните на горски парк Амзово ще имат нужда от помощта на приятели и доброволци, за да възстановят щетите и да заработят отново като любима лятна атракция за туристите.